На годишна база са много чашките за еднократна употреба, които се изхвърлят. Смята се, че са над 300 милиарда. Около 20 милиона дървета, които всяка година биват изсечени, за да може да се направят чашки. Често сме склонни да мислим, че кафето идва направо в пакетите от Италия. Всъщност, абаносовата течност изминава няколко милиона километра, често чак от Южна Америка, преди да кацне в нашите порцеланови чаши. През последните няколко години става все по-популярна тезата, че заради огромното световно потребление, кафените плантации се увеличават за сметка на изсичането на горите, а милиони картонени чашки запълват всяко свободно пространство в ежедневието ни. Също отпечатъка на кафената индустрия обаче се изправят и някои експерти в бизнеса. Едно малко магазинче за кафе до НДК, което се опитва да обърне лошите статистики. Ако се разхождате край НДК, със сигурност сте видяли едно малко местенце с синя врата. Това е царството на Никола, царство на кафето. Здравей, Никола! Здравейте! За първи път сме при теб. Много ми е интересно по какъв начин твоят малък бизнес се различава от останалите места, които предлагат кафе в София. Ами нашия малък бизнес започна преди 2 години. И това, което ни различава от другите места, е, че ние решихме още в началото сами да си правиме ядкови напитки, които заместват млякото, което се използва по принцип в бранша. В момента имаме 5 различни вида. Бадем, лешник, орех, шамфастък и кайсия. Можеш ли да ни зададеш малко как го правите? Да, сами ли го затваряте? Много е лесно, много е просто. Всеки може даже и вкъщи да си го прави. Накисват се самите ядки за една нож във вода. В последствие вече се блендират. Ние използваме вакуумни блендери, които в безкисловна среда се случва магията. С малко сол консервираме самите напитки и в последствие вече ги предсеждаме и ги слагаме в стерилизирани шишета. Когато ми разказваш за млякото, ми хрумна да ти задам този въпрос. Много хора си казват, кафето с ядкови млека е доста по-скъпо от останалото мляко. Защо се случва така? Ами по проста причина, че те ги откупуват от различни бизнеси, които вече ги произвеждат. Много от тях не са и в България и така цената се завишава. Ние по начин, по който ние го правим, като ние си ги правим, успяваме и цената за капучино да я свалиме с няколко лева надолу. Също и това, че нали, ние като го правим, също можем добре да си подбираме ядките. В България това е хубавото, че ние сме от... Ако кафето има нуждата от екватор, ние сме в зоната, която всъщност е много подходяща за ядки. И не случайно, нали, в България навсякъде има орехи, на много места има бадеми и също лешници, така по Черноморието и в Южна България. Можеш ли да направиш мляко от орехи всъщност? Да, това ни е едно от... Мисля, че никога не съм опитвала такова мляко. Едно от най-харесваните ни е. Той най-много се усеща и самата ядка. И става изключително добре. Много добре с кафето се комбинират. Също и на студени напитки. Тъй като скоро гледах една статистика, че 85% от българите, това е едно огромно число, пият минимум по едно кафе на ден. Можеш ли да ни кажеш горе-долу колко човека минават през това място дневно? Успяваш ли да се справиш сам над машините? Ами аз вече не съм сам. Имаме така служител, който с него се засичаме в смяната си. И различно е, но и това е, че нали, има много хора, които те вече така са свикнали с самите напитки, които правиме. И другото е, че има много чужденци, които заради Google Maps или с European Coffee Trip идват при нас и опитват, но е нещо, което е не може да се прецени и е много така... Трудно е да се прецени точно колко количество хора минават, но за сега успяваме да се справим. Хората са много търпеливи. В крайна сметка нашите машини и самият бар сме го направили, че да може всяка напитка да излиза след 3 минути, по 3 минути.
каквато и да е тя. Какви са клиентите на мястото? Имаш ли така някаква част аудитория, например, хората от офисите? Те са много шарени и така идват от... Да, естествено всичките офиси, които са тук от около НДК идват, но и много хора, които просто искат да си грамнат една почивка, която да е... Те дори да са хоум офиси, нещо просто да дойдат и да се насладят на някоя напитчица в почивката си. Какво е специфичното при кафетата, които предлагаш? По-скоро въпроса ми е, погледнах в вашето меню, пишеше specialty coffee. Каква е разликата между нормалното кафе, което си купуваме от магазина и specialty coffee? Ами, специалното кафе, то е нещо, което с него идва историята, която е зад самият регион, от който се отглежда. Също сорта, който се използва. И в последствие вече начинът, по който е обработвано. И това е, че всяко едно такова кафе, то идва с определен вкус и аромат, който идва естествено от начина, по който бива след това така в самата ферма. Това е, че ние в момента имаме такива кафета, които са преминали през ферментация. Тази ферментация им придава, имаме с аромат на череша, другото е с личи. И това са естествени аромати, които при самата ферментация се случва. Разликата между това, което е специалното и в магазините, голяма част от кафета са на няколко месеца. Те са кафета, които се взимат от големи компании, които в крайна сметка там е много по-вкусът е класически, който не е най-интересният. Да задоволи масовия потребител. Още повече части казах, да. Много българи пият кафе, но много от тях не правят абсолютно никаква разлика между кафета, които пият. И го пият просто за да са будни или да са свежи и това е единствената причина. Така е, тези кафета са малко или много, те са неща, които не са с най-високо съдържание на кофеин. Но са с най-много имат характер и те са интересни да се направят не само на еспресо, но и на различни филтър машини. Ти ми каза, че можеш да ми направиш кафе в моята чаша. Да, това не е така. Как ви дойде тази идея? Имате интересна екологична политика. Да, с отварянето решихме да не използваме чаши за еднократна употреба. Единствените, които използваме са... Нали, ние симулирам хората да си взимат тяхните чаши, но ако нямат, ние имаме така чаши и шишенца, които са на депозитна система, т.е. може да се върнат в последствие. Хубавото на тях е, че са за многократна употреба и няма никакъв проблем да... Дори нали, много ги предпочита заради това, че е прямо шишенцата. Много лесно след това може да си го сложиш в чантата, без да мислиш дали капачката е добре или нещо от този род. Успяхме се по този начин наистина да спестиме много от буклука, който се създава от нашия бранш. Защото на годишна база показва статистиката, че са много чашките за еднократна употреба, които се изхвърлят. Смята се, че са над 300 милиарда, които са около 20 милиона дървета, които всяка година биват изсечени, за да може да се направят чашки. Това нещо е също в момента в Германия, в Австрия също се процедира така. Имат едни чаши, които са от пластмаса, която за многократна употреба. Ние решихме да изберем стъклото, защото в България има производители на стъклени шишенца. Също взимаме и чаши, които са така стъклени, които пак са за многократна употреба, стъклобус и са много, много са удобни за целта. Чудесно, тъй като ти си в царството си, а аз все още съм от страната така на клиентите, мисля, че е време да ме поканиш вътре и да ми покажеш вкусовете на кафето. Разбира се.